This idyllic place is our world. Oh. It has every appearance of paradise. From the white sand beaches to the mighty treetops. It appears still and peaceful. Tu și să mas... closer, there is more to this than meets the eye. Gușter? Au! Every living being is locked in a deadly competition. Male, как го захапа? Looks the land of great danger for some. Now watch him, she's a happy. Opportunities for others. But our world has Male, парзарам се. To survive. Арак. We too must change. Майчице мила. Will you have what it takes to survive? Това изглежда брутално. Оу! Гигантски паяк? Мале, това изглежда много страшно. Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в Away. Игра, която получих наскоро и реших да тествам, защото изглежда наистина доста интересна. Нещо като паркур с животни е, само че има и част, която трябва да оцеляваме и да се бием. Изглежда ми нещо по-различно и интересно, затова реших да го пробвам. След като изгледате клипа и ако ви хареса, разбира се, може да ударите по един лайк бутон, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че днес подновяваме стримовете, така че в 16:00 съм нажил във Facebook страницата ми, линк към която може да откриете най-горе в описанието. Сега... да започваме. There's no telling what challenges lie ahead for this youngster. He'll need every ounce of strength he can muster. Оле, това трябва да го хвана. Those challenges head on. Как бе? Това е много трудно. О, майко. Бъй, брутално е. Това е много трудно. Това ще ми помогне да се науча да летя в някои игри. Ей, се разбия. О, не. Де го хвана? Как да се куча нагоре, майко? Малко умрях. Добре. Това ще ми отнеме най-вероятно няколко опита да го хвана. Ей, тук преди се разбих. Добре, този път преминах. Оле-ле! Оле-ле! Майко мила! Добре! Мисля, че успях да премина успешно всичко. Ага! Всичко друг път! О, не! Засили се! Падам! Нямам скорост! А, добре! Как се очертава аз да го хвана? Туй! Вече от 4 минути игра играта и мисля да се откажа. Другото много ми харесват тия животни. Мисля да си купя пред в бъдещето едно такова. Да се подхвърлям като бумеранг. Малко мяза на прилеп, ама става. Добре, някъде тук се изпълни преди. Така. Страхотно. Тук точно май беше. Аз го изпреварих той! А! Еленч! Ела бе! О! Хванах го! Не мога да повярвам! И сега? Фу! Второ! Тази игра нещо се ебава с мен. Става все по-трудно! Майчице! О, не! Това ще го сърмам. Как летя? Като самолет съм! Като F-16! Явно ще имаме различни предизвикателства. Ще става все по-трудно.
екрана. Ще стана професионален летец, мале, щях да се забия в този елен. Но... спокойно, всичко е точно, дай малко газ. Но това е като самолет-симулатор. Ще летим. А, хващам те! Добре, те, точно до теб съм. Няма ли как да те хвана по-рано? Явно не. Трябва да мина всички чекпоинти. Ето ме, хвана го по-рано. Ясно. Топ съм. Оле, сега ще стане още по-трудно. Трябва да се науча да използвам и останалите бутони. Я да видим, охо, сега тръгна надясно. Ясно. Ела тука. Ела тука, ти гад малка. Мале, това е може би първата летателна игра, която снимам. В принцип очаквах да бъде друга играта. Ау! Абе, щеш да е хубаво, обаче като се разбива, да хвърчи малко кръв. Трябва да внимавам. Оп! Трябва да се научи да използвам останалите контроли, защото иначе ще ми бъде много, много! Тук трябва да мина отгоре. О, на следващото си мисля да мина отгоре! Мали, спотих се. Спотих се! Опа! Ах, тия малките дупчици... малките дупчици колко са гадни. Особено когато ускори. Майчица мила, майчица мила, майчица мила. Ще стана професионален каскадьор. Сигурен съм. Това е отвратително трудно. Ама тука. Ела, аз ще те хвана. Гад малка. Абе! Ели са, ако се ударя някъде ще убия. Обещавам ти се една мутепачка. Ела. Палха. Ела. Айде! Achievement взех. Master Hunter. Аз съм най-добрият овец на такива гадни създания. О, нещо става. А, не, мишката просто ми се появи. Оу, Exploration Mob. Аха. Сега вече мога да си правя Pre-Falling. И да си ходя където си поискам. Като разбира се по картата, предполагам, ще има някакви бустове. Като цяло... А! Какво е това? Мога да му мина между краката. Като цяло, играта има потенциал. Разбира се, трябва да я развият още доста. Имаме само тези доджове. Трябва да добавят някакъв турбо специален мод. Ще умра! Аз няма стигна до тук. Питах се да мина, обаче не го оцелих. Добре, я да ми натуктаме за някой друг елен и да опитам да стигна до края на мапа. Ще бъде ли възможно това? Гледам, да, без никакъв проблем. Ой, майко! Турбуленция, батко! Що не мога да тръгна назад? Много искам да се завърна елена между краката. Между другото има една игра. Ох де. Май ще е по-добре да си намеря друг елен. Този е много труден за влизане. Я да тръгнем в другата посока. Так, както казах, има една подобна игра, в която сте малки човеченца и сте в такива места и трябва да оцелявате и е мултиплеер. Мисля, че това нещо би било много готино оцеляване. Като разбира се, играта си струва и бая парички, често казвам. О, ето ги тези малките. Я да им какво ще стана комина. Както стигам този клип в един вечерта, ще ми вдигне кръвното преди лягане. И ще трябва мина да се изкъпя преди това, че положението е много потно. Този тук няма нищо между краката. Не е интересен. Искам да стигна до края, но да мине и през и такива. Не е просто да се глайдвам. What?
А, не! Това са различни животни! Това са шибани различни животни. Искам нещо друго. Но това ми хареса. Не се виждам. Не се виждам, ще се разбия. Майко ми, умирам. Влизам в пещерата. Най-вероятно дам, ще успея да стана Елен. Ако успея, разбира се, да се докопам до него, дай. О, не. Това беше трудно тук. Ама доста бавно те покарам. Опала. По инерция. Не виждам други. А, тук има нещо. Тук има нещо. Ще успея да го взема това. Какво станах? А! Мога да ръфам. Бой! А богомолка ли беше? Изтече ми времето. А тука? Не, не успях да стигна до там. Вълк. Елен, който спи. Аз тука ще разбия. А, добре. Държа се още нещо голямо. Я да видим какво е това. А, пак богомолк. Това съм аз. Ще се изям. Боц, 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 боц. Майко мила. Здрасти. Ще изям вълка. Ей, изтече ми времето. Теми. Природата надолу обаче уникална. Минах нивото. Има ли още? Или ще ме върне в началото? Върнаме в началото. Добре, реално за 4 гигабайта игра... не знам, явно не ми е достатъчно оптимизирана природата или не знам. Но наистина очаквах малко повече. А това искам да го оцеля. Искам да му оцеля гадните крака. Искам да видя дали ще стана наистина Елен. Айде бе! 3 часа умираш. А, моля? Тук още бъгнах играта. А, какъв беше този звук на умираща овца? И след като бъгнах играта ме пусна пак от начало. Ще се удавя този път. Да, тази игра беше някакъв прототип, който... Абе, не мога да кажа, че е най-тъпото нещо, което съм играл. Като цяло, както казах, има потенциал. Може да се направи някаква игра като Subway Surfers или нещо подобно, което да бъде безкрайно с точки. Или пък да добавят още повече цели на играта. Честно казано, портфолиото, което бяха направили на играта, беше наистина брутално и поради тази причина реших да я пробвам. Ако знаете някакви подобни симулатори, които имат по-дълга история и като цяло повече развитие, може да напишете долу в коментарите. И разбира се, ако избера игра от вашият коментар, ще ви тагна в видеото, в което ще направя съответно и играта. Търво тук ще приключваме. Ако искате още подобни видеа, в които тествам някакви игри, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!